Едно време тая кръчма, дето я гледате, е била на прадядо ми стария бабуч плевнят. Тук е гледал животните. Цялата фамилия са работили заедно, живеяли са заедно. Това е била традицията. Тея традиции ги пренасят нашите през 90-те, когато отварят кръчма. Бях твърдо решен да съхраня тези хубави традиции, храна, тертипи, табиети, във всяка хапка и капка. Ние приготвяме ястие от едно време. Капама, чумлек, също така и пълнен хляб по моя рецепта. Такава си е традицията от едно време.